падна крепостта на Енков тази 23-та минута. Ето хубавия пас на скорост. Аз лично очаквах подаване, но ето от ъгъла на наказателното поле с левия крак. Страхотно изпълнение. Никакъв шанс за Соня Костова. Издание, след като станаха шампиони на страната. Децата, за девойките и за жените. Наистина, което дава тласък. Стигна до опасна близост. Сега обаче отново възможност и отново Караиванова. Този път най-вероятно ще центрира успоред. Имаше далеч по-чисти ситуации, само че получиха този път гол, както казваме, от нищото. Отново атака по левия фланг. Опасно навлизане в наказателното поле. Ново центриране. Има възможност за нанасяне. Капитанката с много важни намеси в отбрана. Караиванова е изключително активна тук по левия. Тук ми се стори, че още една състезателка от смените. Сега обаче ще да се намеси и да я улови. Хубав пас тук. Начин да действа. Там няма никой. Добре, че се забави и отлична игра на младата Кристияна Караиванова. Арменската арбитърка. Сега тук. Тръгваме напред. Набира скорост тук. Ще има центриране, но в последния момент браво на Караиванова. Мисля, че имаме някакъв шанс срещу по-високите съперници на противника. Но явно такива са указанията. Браво на Караиванова. Отново отнема топката. Ще успее ли да си положение повече възможности и защо по-добра игра? Борят стабилно. В група F Дания разгроми Черна гора с 5-1. В група F Албания отстъпи на Полша с 1-2. В група А Грузия, Словакия 0-4. В момента се играят още 3 мача, освен нашия. Косово. Das Team von Teamchef Heidbauer mit dabei aus. Aufgrund der, man will hier Angriffspressing spielen, will hier die Gegnerinnen nicht ins Spiel kommen lassen. Ай! Bravo, dai, dai, dai. Така инспирация. Bomba! Bravo, Fab! Sama! Братата, даде се! Първа топка. Договорите, всички договорите.